Okay, let's go. Ale czy. Така, добре. Ей, ну-ка. Как ти се казва там? Айде да чуем. Второ видео на Among Us, само че с глас. Inner slot. Значи... То как се гледаш и как се казва? Трябва някак си да те... О, виж! Here's a gift from the crew. Mini... Трябва да адмето програма. Искам да го видя. О, виж, Рики, кой е това? Аре, чакай. Онлайн. Чекостна игра. Локал и Among. Онлайн ли бе? Happy онлайн. Private. Европа. Правильно. Така, и какво ведем и коля там. MY. Диктувай ли го? MY. G. Не G, JN. Z. Здрасти. Ники, аз не съм вече класическия Дум. Аз съм с шапчица Among Us с шапка. Я не хочу реквест. Как? Така. Как да ти изпреча? Реквест, аз не те намирам. Отърни ме намираш. Аз съм Magic Cross. Сега може би ще те намеря. Чакай ме, дай знам бия. Как ти беше бия кода? Чакай, аз ще... Дай ще диктува моя бия кода. Оня, който е за приятел. Да. Може да се съедини обратно. Аз съм вече хоста. Направо на него карай. Але какви статистики тъй. Това малко ще го паузирам, защото ще бъде най-скучното ден. Чакай така направи, за да не си знаем ролите. Така. Ники, ти знаеш кой съм. Крилмейт. Да, разбира се. Аз съм сайентист. Аз съм просто крилмейт. Стига да още от първата секунда ли бе? Кой is the imposter? Който е направил? Ники, кой му е стърналта? Ники, помощ! Тук мога само да билдвам question. Who? Просто скипвол. Представяш си аз на себе си да гласувам. Аз ще да съм много тъп. Не, това няма геове. Виж как сме?
Ники, аз не те виждам. Чакай, Грок го убиха. Грок го убиха. Хер Уили. Значи Хер... чакай малко. Чакайте си лефна. No one was ejected. Skip it. Ники. Как ще спирам? Ники, аз те виждам и ще съм до тебе. Черния е с... Аз ще гледам черния. Ники, черния е малко с... Или интернета му е ужасен. Окей. Да, не гледай ги. Черния е с... Аз играя на Монго. Черния е с... Чакай, черния не е с... Да. Черния го убиха. Да, черния просто свърши таска. А той лагваше ли бе, просто е така, че се мърдаше като импостър? Той май лагваше. Кой беше в локацията Hallway някъде? Question. Who was at location Hallway? Къде беше тялото в Hallway? Кой беше с черния? Кой беше с червения? Who was with black? Who was оранжеви или бе? Абе, аз не съм гласувал. Аз не успях да гласувам, защото аз питах въпрос. Трябваше да си билдя фразата. Оранжевия наистина малко с... Аз видя си беше. Аз и тук... Лилавия е с май. Май лилавия е с... Маруне, бягай. Червения ма уби. Червения ма уби. 3000 XP на акаунта. 3000. Реген. Беше много със. Ма 3000 XP на акаунта. Random creature kind of. Фобе. Наистина ли? Поставка за телефон 3000 и вече се чува звука от Among Us. Импостър? Да. Шипшифтър. Аз съм сайентист. Моля ти се, не ме убивай. Част ли ще мога да те репортна точно сега, ама няма. Защото ти си ми приятел. Кой приятел ти се обичира? Не си ти. Що казваш кой по дяволите, не си ти. Аз ти имам картишката. Ники, най-хубавия квест на света, Ники. Най-хубавия квест на света, виж картата. Аз купам. Това добър това. Не казвай. Кой дяволите уби зелене? Това не бяха. Ти ме видя, че бяха. Ники, кои бяха такивата... Кои бяха червените? Значи аз, Макрон... Значи Макрон. Значи Марун... Маско Таун също го заподозрявам. Да, това е... И бате. Маско Таун. Акиус. Крил. Изрон. Чакай. Само мен не намери. Няма тебе да те репортва, ама ще те поднож. Импостър. Чакай. Значи, синя. Поред мен е синя. Сори, печали, че ви оттрапвам. Еми аз трябва да гласувам за никого, за да
за да видим кой ще спечели. Баси, само един ме послуша, че е мъстаун. Ники, тебе те... Ники, защо? Ама на мен ми падна телефона. Ники, ама как да се ползвам с тия Vitals? В смисъл, за какво са полезни тия Vitals? Знаеш кой е жив, кой е умрял. Така. Знаеш кой е лайф, кой Аз ще извикам emergency. Това се стига, бе. Чакай. Кой беше още в кафетерията? Question. Кафетерия. Там биха един в кафетерията и веднага го репортнаха. Хубаво зад кафетерия. на мен ми падна телефона за втори път. И още ждам. Аз не мога волт. Тук имам Маскотаун веднага ще го волтна. Ама аз още мога да пиша в чата. Здравей, Ники! Какво пишеш? Хубаво зад кафетерия. Видя ли, че аз питах хубаво зад кафетерия? Маскотаун всички го заподозряха, значи той е бил в кафетерията. Ама не си казвам, ама последния. Последния няма да издавам. Последния няма да го издавам, защото... Някакъв саботира. Аз мога да саботирам. Да му научи. Аз правя тасковете. Ляне, аз те следвам. Здрасти. А виждаш ли ме, че те следвам? Аз сега ще ме заподозрея точно, защото аз се движа като някакъв лубър. Никой не е свикнал с лубъри. Така. Маскотаун го изхвърлиха, така че... Ти казвам какво беше? Ще ти покажа за една секунда. Ляне, гледай ме. Ляне. Чакай, аз майче му видях локацията, няма да съм аз. Хъги са. Ама нали не искаш да го репортвам? Да, ще ми нагоре твърди, моля те. Окей, бе. Освен че аз знам кой. Yes, ще пиеме. Ники, ако е повече от 14 минути, няма да ми даде YouTube да помам, защото трябва да си потвърждавам акаунта, така че това видео трябва да свърши. И да не виж скоро. Аз си виждам на фото. Ники, аз съм гостър. Някакъв е копипасна. Той е синя, бе. Някакъв идиот бе копипаста. А ти как си го застъпил? Жалко, че не мога да псувам. Жалко, че не мога да псувам. Не, застъпи го. О, да не бъда. Хубава зад кафетрия ще питам. Освен че аз знам кой е хубава зад кафетрия. За да ги такова. Хубава зад кафе. Damn, bro, damn. Damn, bro.